Ето сме към края на баирчето. Опа! Чакаш пак ли? Аре, мушките се в кадър! Ага. И тя трябва да е тук сега, на десния завой. Ето. До лека подготовка за атаката. Атаката само не я правите много бързо, защото трябва да я отрази оператора. Вижте с камерата, само скрийте камерата. Да. Сега се надявам да се види. Защото не е ясно, не по-добре останеш. Хубаво е малко да ми изпревариш, ако искаш. Ма не, вие няма да се видите, бат. Просто аз ще я снимам надолу как. Аз снимам вас. Добре, ама дай. Той бе. Не ли? Гасим.